Първо да започнем с това как се казваш. Илия. Цялото име как ти е? Илия Албенов Ангелов. Добре. На колко години си? На 12. Добре. Кой клас си? 6. Шести клас. В училище имаш ли си любим предмет? Да, математика. Кой? Математика. Математика. Добре. А кой предмет ти е, да речем, най-труден в училище? История. И най-не харесваш? Историята. Да. Добре. Имаш ли си в училище приятели, как се казват? Кой ти е най-добър приятел? Георги Ангелов. Той ми е най-добър и не се оставаме никога. Добре. А други приятели имаш ли? Как се казват? С тях много често не се разказвам. Добре. Георги ти е от училище. Да. А от центъра имаш ли си Да, приятели? имам. Как се казват? Коце единия и другия Мариан. Но и в дома има много. Добре. Те на колко са години? Георги, Коце? Коце е на 14, това Мариан момчето на 11, Гошо е на 12. Той е от един клас ли сте в училище? С Гошо да, с Коце не. И с Добре. Мариан. Окей. В училище вие учите ли някакъв чужд език? Да, английски. Английски. Знаеш ли да ми кажеш нещо на английски? Примерно да кажеш здравей. Hello. Добре. Hello съм знал и чао знам как да кажа. Как? Бай. Нещо друго, примерно, знаеш ли да се представиш на английски? Не. My name is... Илия. Така. Примерно, можеш ли да преброиш до 10 на английски? Я да пробвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Кажи ми, какво обичаш да правиш в свободното си време? Да летам с приятели. Да топка да летаме с приятели. Като сме в дома, като се наедем, да чета книга, обичам, по-често вече. И да си гледам телефона, да си играем на телефона игри. А телевизия гледаш ли? Не е много често, защото имам телефон. Да се съберем всичките приятели, тогава гледам. Какво гледате? Страшни филми. Страшни филми. Да. Кажи ми някой. Не знам и имената, ама като пуснат това гледам. Добре. Освен футбола, някакви баскетбол. други игри навънка? И баскетбол, волейбол обичам. Освен спортове, примерно някакви криеници, гоненици и такива работи. Да, и това обичам. Салто обичам да правя. Салта? Да. Ти да видиш. Каза, че четеш книги. Какви книги четеш? Имаш ли си любима някоя? Не още. Какво чете последно? За лошата лисица. Лошата лисица. Да. И много ли е лошата лисица? Да. Какво прави? Мами хората много. Това не е хубаво, Нали? нали? Казвай ми, какво обичаш да ядеш? Плишки хапки обичам. Пилешки хапки. Да. Друго? Супа обичам да ям. На обяд или сутрин за закуска. Каква най-любима супа? Пилешка, топчета. зеленчукова, супа топчета. топчета. Добре. Сладко обичаш ли? Сладко, да, много обичам. Какво най-много обичаш сладко? Всичко, шоколади, торти. Кой не обича, нали? Ако трябва да избираш между сладки и солени храни, какво би избрал? Сладко. Сладко. Съгласен съм. Добре. Има ли някоя храна, сещаш ли се, която въобще да не ти харесва, която да откажеш да ядеш? Да. Какво? Леща. Може би. Леща. Друго? И само това. Риба? Да, и риба. Знаех си. Така. Я ми кажи всъщност, имаш ли си любим цвят ти? Да, червено и черно. Червено и черно. Добре. А всъщност ти обичаш да подцветяваш ли или да си рисуваш повече? рисувам. Да си рисуваш. Какво рисуваш? Лица, по-често. Добре. Отцветявай и ние ще си приказваме междувременно, ако искаш.
И също ще те помоля картинката и да ми я напишеш. Накрая да си напишеш името. Става ли? Да. Добре. Това са кой цвят е в момента да Червено. положа? Червено. Това ти беше едното любимо. Да. Добре. А защо червено и черно? С какво го свързваш? С дрехи, с играчки, например. Добре. Не е свързано с някой футболен отбор, примерно. Не. Добре. Знаеш ли днеска какъв ден сме? Да. Какъв ден сме? Сряда. Сряда. А датата и годината знаеш ли? 24 сме. 25. Пети. Добре. 5, 2026 година. А месеца го забрави някъде. Да. Кой месец сме? Я виж. Какво носиме през този месец? Мартеници. Мартеници. Даде, как се казва месеца? Забравих. Март. Март от Мартеница. Нали? Добре. Сезона какъв е в момента? Още е зима. Още е зима. Да. Добре. А на тебе кой ти е любимия сезон? Лято. Лятото. Защо? Защото отиваме на море и е топло времето и можем по-често да сме вънка. На студено не е толкова. И на студено се разболяваме. Да, има логика. Какво значи лятото обичаш да ходиш на море? Да. Друго какво правиш лятото, като не си на училище? С децата са мокри вънка, но това... Отиваме да караме колела. Ого, карате и колела, значи. Да. Супер. Ако позволят. На тебе на море ли ти харесва повече или на планина? На море. На море. Защо? Защото е по-забавно. Какво е на планината? Само се разкарваш. А на морето, планина като е ти хубаво. стане топло, влезеш в морето, изкъпаш се, разхладиш се, нали? На планината е хубаво. Разказва се за хубаво е времето. Да. Харесваш ли животни? Да. Куче. Имаш ли си любима животно? Точно ще я те питам. Куче. Куче. Добре. Ако можеш ти да имаш домашен любимец, Ще да е куче. куче, харесваш ли някоя специална порода или просто кучета като цяло? Да. Без значение голямо ли е, малко ли е, куче да е. Да. Добре. Окей. Значи, разбирам, че харесваш футбол, така като те гледам. Това ли е нещото, с което би искал да се занимаваш като пораснеш? Мислил ли си какво искаш да правиш като останеш голям? С какво да се занимаваш? Чуди са между футбол и баскетбол. И двата спорта те влекат. Да. Имаш ли си любими в двата спорта? Футболист, баскетболист? Футболист Кристиано Роналдо. Добре. А баскетболист? В баскетболист няма. Нямаш си. Добре. А Кристиано Роналдо, защо го харесваш толкова много него? Защото е по-добър и по-известен и по-честен. Добре. Кой ти е любимия отбор тогава? Отбор няма. Нямаш. Примерно, той къде е играл? Реал Мадрид. Харесваш ли? Не. Обичаш ли да гледаш футбол по телевизията някой път? Да, обичам. Ама не конкретен отбор, ами просто който матч дават. Да. Добре. Супер. И редиш.
Лъв. Къде го? Ма е страшен. Къде го? Показвай. Ето. А маймунки? Къде са? Къде са? Ей, Добре. Друго какво има? слон. Къде го? Костенурка. Тук. Не, това е крокодил. Крокодил, да. Какво друго има, че аз не виждам? Таралеж има ли? Да, е тук. И бухал. Къде го? Ето го. На следващата страница, да видим какво има. Това са храни. Тук пак ще ми кажеш още любими храни. Пица със сигурност харесвам. Показвай ми с пръст, като кажеш. Друго какво? Шоколад харесвам. Мляко харесвам. Добре. Мед не е много. Суши не съм пробвал и няма да ми харесва. Мисля, че Що? не знам, има някакви сурови риби. Може па да е хубаво, не знаеш. Яйца харесвам. Добре. Сандвич харесвам. Горе. Хамбургер харесвам. И това е. И торта. Торта. А сладолед? Обичаш ли? Или не толкова? Да, обичам сладолед. Ей го тук. Добре. Има ли на картинката някое детенце да е тъжно? Тъжно. Добре. Така. А някой плаче ли? Тук. Някой да е ядосан? Тук. Добре. А някой да е спокоен? Спокойно. Просто съвсем спокоен. Така. А някой щастлив? Виждаш ли? Мисля, че това. Ето това. И това е. Това е развълнуван. Аз си помагам с думичките, че чета на английски. Има ли някой изморен? Това. Така. Добре. Неща от него. Айде покажи ми. Нещо по-простичко. Какво е това сега? Как се казва? Какво правиш с тях? Зайче мога да нарисувам. Я да видим. Къща. Айде покажи ми. Първо ще нарисувам. Съпрам да нарисувам къща. Добре. Това се казват танграми, така ли? Да, танграми. Добре. И сега ще направиш къща. Да. Окей. Я да видим. Това са е покрива. И това са е къща. Да. Това е много готино. Много интересно. Стой. Още едно нещо. Стоя. Чакам. Това какво е? Комина. Това е комина. А това отпреда кръгчетата. Какво са? Колела, нали ви казах, че ще правя? Къща на колела. Да. Добре. Друго можеш ли да направиш нещо с тези формички? Нещо. Човекче. Човекче. Я да видим. Супер! Я ми кажи, в ЦНСТ-то сам ли си в стая или я споделяш с някой? С един приятел. С Гоша, дето ви го казвам. Двамата сте в стаята. Да. А вие си ходите и на училище заедно. Да. И сте в ЦНСТ-то също заедно.Супер! Подреждате ли си стаята? Да. Всеки си има Отделни собствено неща, да. пространство и си го почиства. Отделни неща имаме. По принцип, един ден той го чисти, другия ден ние го чистим, разбираме сам. Подреждате си. Дрехите сами си ги подреждаме. Добре. Друго какво? Чистим си стаята и това е. А в самото ЦНСТ, извън стаята, помагате ли? Ти помагаш ли с някакви
задължения там по дома да чистиш, да... Да, с храната някой път помага. Ма За какво? закуска. Готвиш? Да, за закуска. Какво правиш? За закуска по-често имаме макарони и принцеси помагам да направим. Ага. А ти можеш ли сам или само помагаш? Помагам само, не мога сам. Сам сигурно Лесни можеш да си неща. направиш нещо, сандвич, Да, такива работи. лесни неща мога. Нещо друго, можеш ли да направиш примерно бъркани яйца? Или... Лесно е това, да. А опитвал ли си? Да. И справяш ли се? Горе-долу. Горе, Малко с солта. Не е много добре. прекаляваш. А друго нещо можеш ли да забъркаш сам? Палачинки мога да направя. А успяваш ли да ги обръщаш? Да. Защото на мене ми се късат някой път. Аз успявам. Как? Хвърляш ли ги или с... Фалям. Я пъти. Имам снимки, ама бях изтрел. Добре. Супер. Много хубаво. Какво, освен готвенето, какво вършиш в дома с най-голямо желание? Така? Какво ти е най-приятно да помагаш? Като дойде стока, помагам с нея, обичам да помагам на госпожите там. Като ми донесат нови храни, хляб, нещо. Да разтоварваш и да носиш нещата. Това ти харесва. А има ли нещо, което примерно като ти кажат да свършиш и не обичаш да вършиш? От училище, като дойда, като ми попитат нещо да направя, ако е нещо трудно, мързима. Някакво задължение. Примерно, аз не обичам да ми я чини. Нещо такова. Да. Да не обичаш да правиш. Ама по принцип ние си ги спазваме там в дома. Да, Нямаме всичко. сигурно, но не ти е най-приятното нещо. Да. Добре. Какво? Кажи. Като порасна, може би, мисля да стана полицай. Полицай? Да. Защо? Защото ще правя много добро. Какво правят полицаите да ти харесва на тебе? Хващат крадиците. Правят добро. Не дават да се краде. Но това, Мгм. Това са хубави работи. да. Искаш да помагаш да правиш добро, значи. Мгм. Супер. А какво правят добрите хора? Лошо. Добрите хора какво правят? Добрите хора какво правят? Помагат на хората, като нас, например. Как? Като им трябва нещо и те дават на тях. Това мога да казвам. Добре. Искаш ли всъщност да ми опишеш горе-долу твоя дневен режим? Сутрин кога ставаш, какво правиш като станеш, колко часа тръгваш за училище и така нататък. Просто целият ден да ми обясниш. Давай, почвай. Сутринта, като сме на училище, аз ставам най-рано, 5:30. Много рано. КПС, 6:30 тръгваме на училище или 7 и нещо тръгваме в училище и автобуса идва да нас взима. Добре. Отиваме в училище, уча в Цар Симеон първи, училище така се казва. Мгм. И гледаме какъв час имаме първа час, приготвяме, чакаме госпожата, като ни свърши часа, по-голямаме в часа е физическо гостино, той ни дава топка и играем. Като имаме физическо, с него отиваме и играем и като се приберем пак също правя. Пак отивам да се къпа, отивам да си оправя стаята пак. Чета малко, гледам с телефона. Домашните кога си пишеш? Домашните там ги пиша. В занималния, Да. след училище. А в училище, примерно, вие ходите, всеки учител си има собствен кабинет и вие ходите от стая в стая или учителите идват при вас? Учителите идват при нас? Вие сте си в една стая през целия ден. Да. Добре. И какво викаш, прибираш се, а кога хапваш, след като се прибереш или в училище ядеш? В училище в обяд. Донесат ни от дома ни това храна в училище, там ядем. Мгм. И после се прибирате пак с автобуса. Да. Добре. И като се прибереш, какво поправиш си стаята, Да. къпаш се, хапваш пак. Оправям си стаята, чета малко, си вземам пак телефона и пак гледам. И вечер, кога лягаш?
Като ставаш толкова рано, колко заспиваш? Ама спа. Лягам в 8 и нещо. Ние, нали, едем 7:30. Мгм. Лягам 8 часа. И заспиваш веднага. Мгм. Добре, супер. А, Хора, някакви приятели викат, не са знае как ще е там, където ще ходиш. Може би хората ще са лоши. Ама аз мисля, че няма да са така. Защото за мен всичките хора са добри. Се държат добри. И майка беше ми го казал, де да отива, стой там до 18. Аз ще взимам. Аз пак не можах да повярвам, защото всичко в този живот не е лесно. така е. Така е. Сигурно си бил разочарован, но си взял някакви полуки от това, Да. предполагам. Мисля, че ако някой ме търси, някой добър човек ще ме намери. Точно така. Аз знам, че ти си виждал сигурно някои от другите деца в ЦНСТ-то да бъдат осиновени. Да. И какво според тебе, просто с твои думи да ми кажеш, какво според тебе значи да бъдеш осиновен? Как са свикнали там първия ден, как ми е било на тях? Дали са притесняли са, дали не са се притесняли? Първия ден как ми е минало на тях? Те хора как се държаха с тях? Мгм. А ти самия, какво мислиш, че значи да бъдеш осиновен? Какво значи осиновяване? Аз мисля, че ще е лесно всичко. И ще свикна бързо, ще науча английски бързо. Значи ти искаш да бъдеш осиновен и да имаш твое семейство, нали? В принцип, да, вече. Да. Искаш да има хора до тебе, които да се грижат за тебе, да те подкрепят, да ти помогнат да си осъществиш всичките мечти, нали? Добре. Мислил ли си как си представяш бъдещото ти семейство? Какви хора трябва да бъдат? За мен е добре. Да не са лоши, да се държат добре с мен. Да те подкрепят, нали? Да ти помагат. Да. Това е най-важното. Добре. Ние, ако успеем да намерим семейство за тебе, то едва ли ще е от България. Най-вероятно ще е от друга държава. Ти какво мислиш по този въпрос? И аз мисля, че няма да е в България. Ще е от някоя... Ти, доколкото знам, ти вече си знаеш два езика. Български и турски. Да. Значи би трябвало да мога да научиш и английски, примерно. Нали? Като то се разбира, че тези хора, които ще станат твое семейство, те ще ти помогнат, за да научиш английския или други, който език трябва. Имаш ли притеснения за това? За ученето на език? Не. Не. Ще се научиш. Добре. Ние по принцип, ако намерим семейство за тебе, първо бихме ги помолили да ти напишат едно писмо, да ти се представят, ще ти изпратят снимки, за да видиш как изглеждат, какво представлява домът им. Ти би ли се радвал да получиш едно такова писмо и такива снимки? Да, бих се радвал. Добре. Супер. Бих си ги видял. Даже да са на снимка. И след това, ако харесаш снимките, да дойдат да се срещнете и на живо, нали? Да. Добре. Искаш това да се случи. Да се разкажат за тях. Как е им живота на тях. Какво би искал да знаеш за тях? Какво обичат да направят? Дали са искали наистина да имат дете и да го обичат. Добре. Супер. Давай. Добре. Ако дойде към мен, аз ще я върна.
Браво, бе! Я подай насам, аз ще я върна. Супер!